Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Gartic Phones, приятели. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра с рисуване, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Тъй като тези два дни няма да бъда наживо, може да си запишете, че в четвъртък ще има лайв, като ще започнем с гледането на новия епизод на Къщата на инфлуенсърите. Така че ще ви очаквам на лайфа, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Защо ми пише cross this line? Няма пък да го кросна. А, на това трябва се едно да е врата или нещо подобно. Където следващия човек ще продължи. Уха, това ще е интересно. Аз сега ще направя един квартален герой. Малко е от AliExpress. Не, аз се очудим. Ма я дайте наистина някакви супергерои да рисуваме. Или? Да, аз баш супергерой. Еми кажи кой супергерой искаш, аз това мога да кажа. Ама идеята не е това, идеята е нали всеки да рисува нещо, каквото той се реши, после да се свържи да, нещо по принцип, побъркано. Това е така да е, ама то са супергерой ще стане най-забавно. Защото... Да, бе, ама защо? Смисъл... Дай всеки да се рисува каквото му скимни. Ти можеш да направиш да част от супергерой и да го комбинираме с горите неща, които са. Да, именно. И ти да са те. Просто не си издавай какво ще правиш и така. Добре, Сашко, що си казала? Еми, тото е идеята е бака. Мале, мале, мале. Аз докато го направя, то ще се стъмни. И накрая няма ми стигне време. Така, започвам с боядисването. Въй... Това прилича на някаква картинка от тия в църквите, дето слагат... За икона ли говориш, бе? Не, на прозорците, уния цветните. Колко по-лесно щеше да ми е предварително да го боядисам. Това трябва да е бяло. Това ще е розово. Е така. Тук ся... Ще се постарая да го направя да гори. Тук обаче имаме много време. Очаквах да е по-малко. Нека да има време. Трябва ни. Агресирам се. Агресирам се. Давай да. Избесней. Тоз пък станал стример и вече много се има. Е, няма, трябва да гледам новия епизод на Къщата, няма как. Ама е утре. Утре може. Добре. Само да си забрал. Ще той да ще ти отхапя ушите. Той шорта иска утре да се виждаме, бил в дупница. И на него ще му отхапя ушите. Ти него не мога да стигнеш, той е 3 метра. Него друго ще му отхапеш до там. Не, благодаря. Така, аз съм готов. С кварталния батка. Мале, за затвора съм с тая картинка, разбирате ли? Всички нарисувахте глава, нали? Не, Сашко, нарисувах крак. Не бе, защото някой може да разбира английски да нарисува цяла картинка. Тук само Фрото е толкова неграмотен. Абе, тапанор. Той е продавач-консултант, да знаете. Ти ще видиш. Ще се видиме. Е, няма ти това, го повтаряш от години. Еми, ти бягаш от мене, къде ли се? Ей, заповядай у нас на гост, има къде да спиш. Добре, ще го имам преди. Абе, моля, късатата ли няма ли? Да, трябва да я минеш. Ами аз точно на нея приключих, смисъл на ръба. Е, бат измамник. Аз ти казах, измамник. Аз тук се развихрям с моите художествени умения, които ги нямам.
А ето сега го изписа, като преминавах през линията. Така... Да, обаче тук наистина има доста повече време, отколкото... Ай, на мене ми показа кои са топ цветовете, които другия е използвал. Някой май е нарисувал Фокса, нещо, това е много кафяво. Така, за тук ще използвам този цвят. Тук ще добавя едно такова. И... Ето някакси... Чубанин искаше супергерой, ще има супергерой. Аз искате ли да ви подскажа? Не, благодаря. А, ти знаеш моята тайна. Само не бързайте. Никой не бърза, бе. Споко, пич. Това е малко китайска версия, ама... Ей. Сашко. Спри си наркотиците. Получава пристъпи. Спри си наркотиците. Тя има ли ден, който да не ги получава? Така, аз тук искам да направя нещо друго. Е, не де! О, Джизус. Сега май го оплесках. Така. Няма време. Ще има. Не, не, няма. Къде е про... Ага, пробойна. Ай, много лошо. Това дали изобщо трябваше да го захващам? Добре. Ужас. Май ще стане. И това само да изтрия. Добре. Супер, бе! Сега остана. Добре. Ми... Понаправих го, колкото мога. Даже мога да му направя... на раменки. Ей така. Той смях не ми харесва. Фро, теб кога да те очакваме след това участие? Последният клип, в който участва, беше преди сигурно 2 години. Пуши ми, плашаш и ще идвам. Добре. 2 лева. Кво е това, бе? Какви неща рисувате вие? О, не. И това е финиш. Да. God damn, бате, вие какво сте направили, бе? Що е толкова голямо? Е, че малко ли искаш да е? Ми... Да мисля, че твоя смех би моя току-що. Не. О, Боже Господи, чакай. Не. Ужас. Да, ужас. Какво му причиних? Виждам. Мале, колко добре си пасва! Ааа, припадам! Аба, аз даже мога да довършвам вашето. Да бе, то това е идеята, бе, бака. Абе, ти... Само аз ли, в смисъл, ти до сега не довършваш или... нещата, които виждаш отгоре-горе-долу, както трябва да си приличат? Да. Да, бе, аз ги довършах, ама не знаех, че мога да рисувам върху тях също. А можеш да рисуваш върху тях ли? Е, това ясно го знае. А, бе, майко.
Боже господи. Ако не искам да го видя. Ще го померишаш. Разбирам вече. Мисля, че предпочиташ да го видиш само. Що бе? Мале, моето стана... прекрасно. Готов съм. И аз съм почти готов. Тук само трябва да направя ни две летящи. Аз ще тура малко тревица да има. Тревица да има, вика. За обикновена трева говорим сега, не дей така. Така... добре. Айде, готов съм. Мале, това ще бъде тотално извращение. Айде, аз. Добър ден. Я! Добър ден. Кой дойде, бе? Не знам. А, рипъра. Ох, помислих за котсто, викам ах. Изгладихме. Така... оле, боже господин. Аз ще бъде... леле! О, фори са. Колко цигари има, бе? Е, не! Виж какъв е добър, брат! Защо изглежда готин, what the fuck? Изглежда 10 от 10! О, не! Добре. Спайдърмен, пияница и алкохолик. А, и такова, и пушач. Уча пък и да. Но мак е да как държи една цигара и в устата има друга. Менка. Верно, има две цигари. Една не му стига. Така, следващото. What the fuck, брат? Е, това е било кафявото нещо. Капитан Америка! Его виж. Даже съм изкривил главата. Той е станал майстор! Той е станал майстор! Полицай! Е, не... Е, това е Васил. Да, да, да. Ева ти голия охлюв. Не, бе! Не! Не! Бай! Къде са му ръцете? Йо, ръце! Защо ревъ, ако мога да питам? Защо се получава? Мале, много си добре. Лошо ми е. Моето е много грозно. А, ето защо няма такова. Яди ме. Фро! Трябваше да импровизирам, аз нямах на какво продължа. Еми, те са като две части. Е, повели ли ти още глава? Монстър, не искам да знам какво си правил. Да, и ти нямаш. Що това? Лице. И бигаш да ти главата. Добре, интересна комбинация се получила все пак. Извращения на природата. Защо краката са му като на тоя козела от това? Какво беше, бе? Това е буквално човек след 10 години сигурно. Това е от олимпийските игри. Нали? О, добре, готови ли сте за втори рунд? Айде. Аз сега ще направя нещо доста така. Ще се сетите. Нека да се сещам. Хубаво е да се сещам. Само ако мога и да го направя, разбира се. Че това не съм го гледал доста време. Ууу, измислил. Ще ли правим нещо, което сме гледали? Отдавна. Не знам. Не баш. Така. Аз и така го почвам, че никой да не се сеща. Тук
лека линия, за да оформиме това. Род, това ще прилича на тебе. Моето прилича на монстра. Оп. Така. Черно, черно. Опа, лямка. Не знам дали ще се сетите обаче, защото то реално главата му е и тяло. Ще се оправи. Нямам врат. Какво викаш? Нямам врат ли? Е, не рисувам тебе спокойно. Е, това сега ще е най-трудната част. Е, не бе, направи го като космически кораб. И май стана. Малко май не ми стигна място за зъби. Време, моля те, време. Имаш време, бе, спокойно. Да, бе. Човече, мене мачаш на катка. Не съм близо до готов, така че не знам дали имам време. Аз съм готов, я да има хора, сещате ли се, кой е това? Ако ми се падна някакъв птеродактил направо, не знам. What? Абе, чакай малко, бе. То, краката трябваше вие да му ги правите. Ле, аз го обърках. Мале, вас. Бе, ето за това споменаха кой дъчте. Всичко ще са си пиш, бе, този. Няма, бе, не се притеснявай. А тук две розови такива. Малко. Сикспак. Ето така. Леле, каква гадулка стана. Чакай, че ме разсмя и се развалих рисунката, бе. Гадулка, вика. Така. Това тук петно порождение, нямам представа какво е. Ама ще го сложим. Що ми има? Сега от тук тръгва пак да става такъв. Тук му излиза. А... Какво? Само да не му влиза. Я пак. Излиза му! Кое му излиза? Сега ще видиш. Влязам. Не знам. Мале, това сега без графичен таблет. Ще се постарая. Малко прилича на... На арабски, често казано. Еми, добре. Защо да ги пипам? What? Кво е това, бе? Абе, хора, на какви наркотици сте? Какъв е това губер, бе? Кафе, бе? Какво е това? Мадре мия. Представи си на този ангел да участва. Не си го представям. Що е? Щото на нас ни се получава толкова.
Мале! Това, ако не е това, което си мисли, най-вероятно не е. Но... Абе, я чакай. Първо да го направим така. По-лесно ще е. Добре. Опа! Тук има обаче адски много време. Даже прекалено много време. Не е прекалено много. Добре, то. Така. Много ми е интересно това сега. В какво ще се превърне? Мале, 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 мале. Опс! Прилича ми на далматинец. Тъй като виждам, че има този цвят, затова ще го направя и така. Това е много добре, че има подсказка с цветовете. Mm-hmm. Ма не всички цветове. Е, да, да. Основните май. Абсу! Опа! Абсу! Мерси. Здравей. Само аз съм готов доста преди времето. Аз чух какво да добавя. Ми, аз до късия... Мамка му съсипа го, съжалявам. И аз, спокойно. Не се и съмняваме. Това е просто ужасно. Не се и съмняваме, монстър. Една змия да има тук, ова. Умрът се не ми гори глупости вас. Една змия ще убие тук, оп. Не, няма време. Добре, ами е, така съм готов аз. Мале, мале! Надявам се! Това да не е трябвало да бъде кракче. Аз вече забравих, а да! А, сещате ли се кой е това? А, това е от играта, от играта на играчките. Да. И Аладин! Октопод! И... Защо всички са сега? Също? Какво си направил, бе? Мале, гуркия картофчо. Станал е на... Не знам. Е, краката са му умекнали. Краката са му като чипс. Е, е. Оле, сещам се, кое е това? А, не. А, какво съм направил тук? What? О, а, леле! Хайде! Кентавър! Кентавър жираф. Кентавър питбул. И той е на маса ли стули? Е, какво? Виж, има цици, има сикспак, има косми. Не, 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 са се пълесте ми Цербера. Елай, какъв е той? Само ще кажа, че това изглежда като пацан. Моля, защо още октоподи? Да, и аз това казвам, защо се сещам? Дърво, мате! Добре, това ще, това ще изглежда много яко. Той е готин, той е много як. Тук е някакъв гурмит. Така. Ли беше другото? Леле, това ли е, бе? Имаш ли 18? О, не! О, не! Не. Екстре. Еми... Същност не изглежда зле. Само фона му липсва. Да, да, фона не е добавен. Ама нещо, това, това там реално е входа чак там, в далечината. Не ми, ако си го представиш. Леле, леле, това е дъската с... Домачче. Не знам. Шрек. О, Шрек е. Оцелили ли сте го? Шрек, не Шрек. Не, а Шрек със шоколадки. Как дори света не оцели? Как е Костенурка ни джой? Чакай, чакай са. Е, не. Това може би е номер едно. Да, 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 да. Това е определено Кърти. Сашко, защо хемеш една хем има пакет, бе? Какви са тия работи?
Подигрваме гащи. Да, с голям питон отдолу. Той ще го чака след дискотеката. Да, това е охраната на плаза. И дъската се опитва да влезе там. Оле, Боже Господи, какви извращения. Ще сънувам кошмари заради вас. И така, надявам се да сте се посмяли, тъй като на мен лично ми беше адски забавно и картинките станаха брутални. Ако е така, искате още на играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро.